Сорок висим. Четирисет и осем. Що ми робимо у відпустці? Занимания през отпуската. Занимания през отпуската. Пляж чистий? Плажат чист ли е? чист ли е? Možno tam kopate se. Možno je, da se kopimo tam. Možno je, da se kopimo tam. Tam je nevarno. Kopate se. Kupanje tam ni ne nevarno. Kupanje tam ni nevarno. Možno je, da vzamete parasolko na prokat. Може ли да се наеме плажен чадър? Може ли да се заеме плажен чадър? Можна тут взяте шезлонг на прокат. Може ли да се наеме шезлонг? Може ли да се заеме шезлонг? Можна тут взяте човен на прокат. Може ли да се наеме лодка? Може ли да се заеме лодка? Ябо хоче зайнявся серфингом. Бих искал да карам сърф. Бих искала да карам сърф. Яб охоче попирнав. Бих искал да се гмуркам. Біг іскала дасекмуркам. Я б охоче покатався на водних лижах. Біг іскал дакарм водні скі. Біг іскала дакарм водни ски. Можна тут взяти на прокат дошку для серфінгу. Може ли да се дасена серф. Може ли да се наеме сърф? Можна тут взяте на прокат водолазне спорядження. Може ли да се наеме екипировка за гмуркане? Може ли да се наеме екипировка за гмуркане? Можна тут взяте на прокат водни лижи. Може ли да се наемат водни ски? Може ли да се наемат водни ски? Я тільки початківець. Аз съм начинаещ. Аз съм начинаеща. Я у цьому трохи обізнаний. Средно добър съм. Средно добра съм. Я знаюся на цьому. Това ми є е вече. Това ми є е познато вечі. Де лижний підйомник? Къде ескі ліфта? Къде ескійтот? Чи маєш ти при собі лижі? Імаш ліскі. Ли Імаш ліски. Чи маєш ти при собі лижні черевики? Имаш ли ски обувки? Имаш ли ски обувки?